you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Vivi. Feliz Navidad, cumpleaños y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry. I wanna wish you a Merry. From the bottom, Feliz Navidad. Baby, I wanna wish you a Merry. Loser. Здравейте и добре дошли в Vlogmas ден 11. В момента се намирам в, може би, едно от най-красивите места в София. Това е Националната опера. Просто е приказно тук и сега ще снимаме един giveaway, който ще направим, който съм сигурна, че много ще ви хареса, тъй като ще подаряваме билети. И какво да ви кажа, ще ви разведа малко, защото имаме празната опера на разположение да снимаме, да правим кадри и ще ви разходя и ще ви покажа тук как строят декора, просто много красиво. Много съм благодарна, че ми повериха така на мое усмотрение да си обикалям и да си правя кадри, защото тук се чувствам наистина много хубаво и смятам, че всеки, който е идвал тук и се е докосвал до атмосферата в операта, е на същото мнение. Така че да се разходим малко из операта и да направим много красиви снимки. Направихме си кадрите, беше много хубаво да имаме операта изцяло за себе си. Може да се наема и частно, като наема и е за цялата ложа, всички 6 места и аз естествено питах колко е наема, защото бих я наела. Примерно да си, ако си поканя някои гости, да кажем танцьори, да преподават в школата ни, така от Испания. Наши танцьори, латино, бих ги довела, бих го запазила или пък бих си празнувала рожден ден с приятели, които също така ще се зарадват на такова преживяване. И попитах колко струва найема на VIP ложата и ни казаха 600 лева, което е доста добре, защото идва билета по 100 лева на човек общо взето. А тук най-скъпия билет, който ни казаха, нали, че са най-хубавите места, централните. Местата, които ни казаха, нали, че централните, по принцип са по 50 лева. Обаче са си сред публика, докато във VIP ложата си разполагате и видяхте вие с фоайето, с отделна туалетна, с местата, нали, да се има си свобода на движение. Това е много хубаво. Така че смятам, че аз да не има едно заведение, най-обикновено, където всеки ходи и всеки ден не се ходи, ще ми струва горе-долу същото общо взето. Смятам, че е готино като идея да си отбележите някакъв по-специален повод или годишнина, или рожден ден. Много е изискано според мен. Красота. So this бебето. Няколко часа по-късно ние сме в Дамол и не ме фокусира. Чакай сега ще ти покажа дядо Коледа. Thank you.
Сега ще разглеждам още вдъхновения за коледни подаръци и ще видим какво може да ми хареса. Тук виждам много розови неща и влизам веднага. Това е един от най-хубавите магазини за коледна декорация. Малко са по-скъпички, обаче са много хубави. Това кресло виждате ли го искам? Много ми хареса. Вземам се бискет. Чекайте да ми бъдем цена. 1117. За моя апартамент. Другия много любим магазин е Мадам Ко. Отскоро го открих и имам много хубави работи. Коледно намаление. Моето парче е тук. А, тук е, да, верно. Тук е кочетата. Ама няма от малките кочетата. Още няколко часа по-късно намираме се в подлеза на НДК. Аз снимам с телефона, извинявам се за качеството, обаче малко ме доспреша да ползвам апарата на втори порой, който се изсипва тук. И сега отиваме на концерт на един бачата изпълнител, да си нарече, в София Лайф Клуб. И ще ви снимам от там малко, така че и днес влога ще бъде качен по-късно. От утре вече влизаме в по-нормален график и ще качвам по-рано, но исках да ви вкарам днес концерта. Мислех се дали да не го оставя за друг ден, но смятам, че така ще предаде повече настроение на днешния влог, затова го оставям. А и такво да имате време да догледате вчерашния, който също беше късно. Здрасти! Así que vamos a pasarlo rico esta noche para borrachar y para fiestar. Esto se llama Mi Destino. ¡Oh! Esto es una bachata de Cubana. ¡Yeah! ¡Yeah! ¡Ay, está bien, Pichi! ¡Vamos a poner imagen! Yeah.